Започваме с приготвянето на рецептата. В предварително загрята тенджера сипваме олио, добавяме лукът, добавяме морковите, добавяме дръжките от магданоза, запържваме за 2-3 минути, докато започнат да омекват. 2-3 минути по-късно добавяме студена вода. Количеството на водата е около 2 литра някъде. Сега изчакваме супата да заври. След като супата заври, добавяме картофите и оставяме супата да къкри на умерен огън около 20 минути. 20 минути по-късно добавяме тиквичките, добавяме зелените чушки, добавяме червените чушки, добавяме половината от нарязания магданоз, другата половина за поръсване отгоре. Разбъркваме и продължаваме да готвим още 10 минути. 10 минути по-късно, приятели, искам да видите каква хубава супичка се получава. Богата на вкусове и аромати. Само целината ми липсва, но не можах да намеря. Ако имате целина, задължително трябва да сложите. Сега добавяме домата. Овкусяваме с сол, черен пипер и чубрица. Разбъркваме. И сега е време да приготвим застройката. Към киселото мляко добавяме жълтъците, разбиваме. И сега започваме постепенно да добавяме от супата към застройката, като разбъркваме непрекъснато. Сега връщаме застройката в тенджерата. Разбъркваме, изчакваме да клокне и изключваме котлона. Супичката ни е напълно готова. Остава само да сложим една супа. Ето вижте каква красота, какъв аромат има. Чудна топла супичка, зеленчукова. Накрая поръсваме със ситно нарязан пресен магданоз и сме напълно готови.